До небето и назад, Йордан Радичков. Голямо вълнение беше. Народ се трупаше пред черкаската парна мелница. Не само мливари, цялото село. Там стречеше една ракета, духовата музика гърмеше със своите медни тръби, а около ракетата се разхождаше с ногавиците си от пърчева кожа Гоца Герасков и хвърляше прощални погледи към народа, към равнината и към Петловата чука. Всяка зима той сечеше там Церова гора. Сега там имаше преспи. Гоца Герасков си спомняше как преди много години селото имаше само един австрийски триор и това бе единствената машина. После с много усилие на всестранната кооперация бе купена и веялка, а сега стопаните построиха космодроми и всяко село праща вече свои ракети в небето. От миналото на Гоца му бяха останали само ногавиците, дъбени в една кмитровска табанджиница. Тези кмитровчени бяха големи майстори и ако в старите времена се правеха ракети, сигурно кмитровчени щяха да дъбят ногавиците и на ракетите. Ето какво си мислеше Гоца Герасков. Докато се разхождаше, музиката гърмеше в пространството и целият народ струпан наоколо тъй високо шумеше, че на човек можеха ушите да му се пръснат. Имаше и речи, то се знае, макар че Гоца не обичаше речи, защото беше човек на действието. Той прегледа отново своите ногавици и се качи в ракетата. При трясъка на излизането селските музиканти не оставиха своите тръби и това направи на Гоца Герасков измарено силно впечатление и много го трогна. Но той нямаше време да мисли дълго за него, защото заснежената земя се отдалечаваше бързо и дори почна да съзира нейното въртеливо движение от запад към изток. Беше чувал, че земята се върти, а сега като гледаше се мислеше, че не може вече да има никакво съмнение във въртенето. Небето все повече се приближаваше. Оголемената луна подлагаше гърба си и черкасът почна да избира място за кацане. Макар че къщи и хора не се виждаха никъде, както и да е, най-после намери удобно място и кацна. Ударът бе толкова слаб, че едва го почувства. Щом се показа главата навън, се очуди от огромния облак прах, вдигнат от ракетата. Кихайки, Гоца Герасков започна да се разхожда по луната, но освен прах, там нямаше нищо. От прах ногавиците му почервеняха като лисици. Не дай си Боже, мислеше черкасецът. Докато крачеше по един баир, вдигайки прах и кихайки, чук да построиш къща, жена ти да иска да си простира прането. Дома да не става, реши той, докато кихаше. Изключено е. На тази луна дори едно пране човек не може да изсуши. Голямо кихане беше. Като покихата и не видя нещо повече, освен прах, Гоца Герасков се качи в ракетата и тръгна обратно към земята. Земята висеше в пространството и продължаваше да се върти от запад към изток, цялата побеляла. Само по средата имаше една черна ивица и черкасецът си помисли, че той и черното трябва да е Африка. Приближавайки той се гледа най-напред тръбата на черкаската парна мелница и разпрегнатия добитък. Добитъка дъвчеше царевичак, но щом видя ракетата спря да дъвче, а от мелницата изтичаха мливари и се втурнаха право към селото. Гоца Герасов кръжеше и търсеше място за приземяване. По гумните пътища се изсипваше на тумби народ, за да срещне черкасеца. Най-напред вървеше прочутата духова музика на прочутото село Калимамица. Музикантите им се по ноти свиреха. Не бяха слухари като черкаските. Идеха и от другите прочути села Горна Камена, Рикса, Горна Лука и Верениците. И те бяха с музики. Само от живовци човек нямаше. Общинския бик били изпуснали, те трябвало да го гонят. Той село всяка година изпускат общинския бик. Що видя баира с Церовата гора на селото, Гоца Герасков реши, че е най-добре да се приземи на него. Там сега имаше големи преспи и много лесно щеше да стане тази работа. Те и направи. Приземи се в една пряспа, снегът бе толкова пръхъв, че ракетата цяла потъна в него и вдигна снежен облак до небето. Гоца Герасков се измъкна от пряспата, потупа ногавиците си и седна и се спусна по бира, като ще една право в село Черкаски. По улиците гърмяха музики, кумините димяха и разнасяха мирис на свинско. По дворовете червенеяха големи петна снега, там бяха клани прасетата.
Черни биволи се разхождаха, ревейки от време на време като лъвове, и допълваха гордата черкаска картина. «Айде, бе, Гоца!» – завикаха от всички страни. «Ко стана там, бе, Гоца?» – запитаха от всички страни. «Ей, нищо не става», – каза им Гоца Герасков. «Само един прах и кихавица. Голяма кихавица, ви казвам». «Както и само прах», – не вярваха другите. «Прахът на врашачка», – уверяваше ги Гоца Герасков. «Прей да се ни види! Прах, прах!» – каза Гоца Герасков. Тогава черкаският народ, а и народът на другите прочути села, почна да говори и да възкликва. «Само зато или трябваше да се праща човек на дебето? Сума пари си потрошиха!» Гоца Герасков ги оглеждаше не много трогателно, защото във възклицанията долаваше известен упрек и трябваше и пак да им каже. «Вяра, нямате ли? Ногавици ти ми почервеняха като лисици!» Той им каза това с такъв тон, както би ги попитал навярно. «Вие в Бога не вярвате ли?» Сякаш неговите ноговици бяха Господът. Оттам си отиде право вкъщи. Посрещна му жена му с ръце брашнини до лактите и преди да го целуни, погледна дали си е съблякал половера по пътя. Защото всяка любеща жена най-напред се грижи за той, мъжът и да си облича половера, за да не настива и не дай Боже да закъсне от тези грижи, майче, време за друго ни остава. «Слава Богу, върна се!» – почна да плаче щастливата жена. «Оля, Раут!» – каза Гоца Герасков, сваляйки ногавиците от краката си. «Минах малко прах небето и се прибрах. Всеки черказец на мое място щеше да направи същото. Добре, че се върнах за празниците». А черкаският народ и народът на другите прочути села се разотиди по домовете, заедно със своите музики, да всеки по домовете да посрещне празниците. Гоца Герасков можеше да каже населените, че е видял и въртеливото движение на земята в пространството и дори искаше да им го каже, но си помисли. Те за луната не ми повярваха, за земята ли ще повярват? И не им